Здравейте, приятели! Аз съм Издънката и днес ще ви разкажа една много смешна история. История номер 2. Както може би сте разбрали от заглавието, в историята ще участва тула с разложени охлюви. Нека започваме и към същинската история. С едни приятели бяхме на селото ми, времето беше дъждовно, чудихме се какво да правим и главите ни родиха една великолепно тъпа идея. Взехме една тула, напълнихме с вода, отидохме на полето и понеже, както казах, времето беше дъждовно, имаше много охлюви и ние напълнихме с тях. И дойде време, отидохме си в София, вече времето беше слънчево и оставихме на припек. За наше щастие, 2 седмици беше слънчево след това, беше лято и след време, като се сетихме за нашия експеримент, отидохме да го проверим. Тулата с водата първоначално беше прозрачна. След една седмица и половина, почти 2 седмици, водата беше станала черна като смъртта. Представете се за какво става въпрос. И понеже охлювите бяха ферментирали, явно слънцето е помогнало доста за това, тулата се беше издула. Като бомба, дори капачката се беше надула. Представете си за каква мощ и сила става на въпрос в моята история. И понеже и тогава ни беше скучно, се чудихме какво да направим с този наш експеримент. Решихме да го хвърлим от 17 етаж. Отидохме до един от високите блокове в квартала. За наше щастие вратата беше отворена. После щяхме да съжаляваме, че сме влезли, но това ще го разберете по-напред в историята. Така влезахме, качихме се с асансьора до 17 етаж и тръгнахме да хвърляме, обаче видяхме, че имаше група тинейджери да си седят и си люкат семки отдолу, понеже щяхме да мятаме от другата страна на блока. Там имаше ни вход, който вече не се използваше и те явно за това седяха там. Ние им скръщяхме: дръпнете се, ехо, ще мятаме бомба, дръпнете се. И те казаха, че няма да се дръпнат и решиха да се скрият под навеса на входа. Знаете за какво ви говоря? Това бетонената плоскост над входа, която предпазва входа от дъждове и от други природни бедствия. И ние им казахме още веднъж да се тръгнат, че там не е безопасно, обаче те на свой риск казаха: ще останем, защото преди също бяхме мятали неща от този блок, ама преди някакви глупости, маловажни неща, като диня и някакви други шишета с вода, коли, не очаква, че ще метнем това с разложени охлюви. Хвърлихме я, тя се пръска и точно 2 охлювчета се качиха пред тях на входа, под който се криеха. Точно след 30 секунди преброихме до 1, 2, 3 и вече всички се разбягаха с ръка на носовете. Понеже бяха доста хора, се оплашихме да не ни набият и не слезахме с асансьора ми по стъпалата лекичко да се издвижим между капките. И вече стигнахме на 5-6 етаж някъде и го усетихме смърднята, обаче не знаха, че ще мира чак толкова лошо и се чудахме на какво смърди лева и почнахме да се смеяме: абе, вие да не се настрахте от страх, и почнахме да се обвиняваме един друг, кой се настрал, нали? И веднъж осъзнахме по-надолу, че това от охлювите, които хвърлихме. Един приятел тотално щеше да се напика от смях. Слезахме точно пред вратата, те почнахме да се идвахме, викаме си спря, измъкнахме всичко точно. Един човек ми спря и ми каза: какво става? Каква става смрад? Аз съм на 6 етаж и не мога да си отворя прозореца. Отворил съм да се проветрява и изведнъж някаква смрад влезна вътре, отворих да видя какво става и видях някакви охлюви долу. Какво правите, какви са тези неща, къде мятате? И аз съм, обяснете. Ние се подсмихвахме леко, защото ни беше наистина доста смешно. Преди това се бяхме напикали от смях
И той каза да се изчисти всичко, защото правим събрание в хода и викаме полиция. И аз, понеже чаках на предаване, беше септември, не знаете, почват сериали, филми, предавания. И се прибрах за да го гледам, защото го чаках цяло лято почти. Обаче моите приятели не го гледаха и останаха навънка. И са се наговорили да ходят да чистят, защото са оплашили явно. И отишли си и се видяли, че в хода имало наистина събрание и са обсъждали какво направят. Всели са още някакви туби. Пред нашия блок има кучета, има туби, с които им пълнат водата. Всели са туби, качили се до тях, напълнили си ги за топла вода. Ехо, не знаете ли, че топлата вода се плаща? Напълнили си ги, купили са препарати разни от Фантастико. Извинявам се, че казвам марка. Няма вказани марките на препаратите, нали? Купили са разни препарати, сложили си ги в тубите и са отишли да чистят и са събирали охлювче по охлювче. Дали, не знаете ли, Хорешо какво казва мамка му? Никога не се връщате на местопрестъплението. Но ви, те се върнаха. И защото са ужасно тъпи хора. Как могат да се върнат на местопрестъплението, да чистят и хората си ги питали, вие го метнахте и те са казали, не сме ние. А тогава защо чистите сте дали пари за препарати, мамка му? Не знам дали има честно казано по-тъпи хора. Върнали се да чистят. И са ме набедили мене, като най-виновен, защо не съм чистил и аз тях, като първо не го метнах аз. Да, вярно, напълнихме го двамата с приятел, но не съм го пълнил само аз, нито съм го правил само аз, нито съм го метнал само аз, дори не го метнах аз, само дойдех с тях. И накрая сме набедили мене като най-виновен, защо не съм отишъл с тях да чиста, а те дори не са ме викнали. Аз казах, че се прибирам се да си гледам шоуто. What the fuck? Сериозно? И общо казвам, това беше историята. Надявам се да ви е харесала. Ако ви е харесала, се абонирайте, за да следите и другите ми истории. Дайте палец нагоре. Това беше всичко. Аз бях Извънката. Чао!